чипка на чипка. Малко мъгла тук. Включим халогена на таблета, искаш ли? Давай. За следващия път едно GoPro. Аз между другото мисля да си купувам вече. GoPro? Да. Не е лоша идея. Hero Trip. Не че ще снимам нещо, кой знае какво. Ама просто искам да имам. Пък аз като искам да имам, Чай сега следиме Имам. осовата линия. той няма бе. Каква осова линия ще следиш? Ти баща най-хубавите места, човек. Има сняг и има мъгла. За какво? Много е тъп. Ага, И бака навява. ага. Ледниковия период. Айде малко киша. Ляв завой. Чакай малко. Моите следи. Ага. Геймблок яката полудява. Ляв завой, моля. Да. Да, лязало е. Вече сигурно. Ще отнесем ли някоя мантинелка? Тук има някъде 10. Ма те са само два тук на шипка, човек. Ляв 10. Ако искаш го подпри на таблото да подскачи. Той да ти кажа, че пак ще подскача. Това обаче много се засилва надолу. Дай ми завой! Сладка. Ай, обери ми нещо. То защо там бе? О, не. И сега няма тръгване. Ти отли си. Няма как да не тръгне, виж, че тръгна. Да бе. Трябва ви сега да обърна някъде. Но не завой ще обърнеш. Че аз много обърна и тук. Горе ще обърне, бе, не е проблем. Да бе. Тук можеш да обърнеш. Опа. Какво видя? Мечка ли видя? Не. Скочиха ми бъбреците. А тук ще обърна. Там надолу и трап, брат, внимай. Къде? Ясно. Не, много се засилва задницата надолу. Ами... Ау! Това беше малко... Това беше малко страшно и гадно. Много падне някакво пълно да не затисне. Не е изключено. Все едно съм в... Все едно играл в нея с дрифт игрички, деца на таблетите. Да. Е, супер. 4 минути 26 секунди. Мисля да си мръдна седалката напред, ще много съм са... Виж като някой парволака. Онде подате, бе! Чай сега. Левия завой. Нали това беше? Не. О, не. Да, и той беше. Малко е гадно с
Много яко, човек. Ево, Да, слагаме турбо на твой. ще слушаме, чай да сложа мотора. Много мъгла има. Мирка такова пита. Ти пак отида за да намеря мотор. Как отида, човек? Аз винаги ги измислям тези работи. Много ужасно. Не че клипа са развали. Човек има само моите следи тук, това се чува. Осветихме лентата, ей! Ти тук ми трябва да подаваш газа, човек. Да, човек, без газ. Знаеш какво? Пускаш газта, освобождаваш от скорост само на ръчна. Пат, айде! Да се знаят. Да се знаят. Няма горе повалял сняг. Бавам, че то си го и на отзад ще има. Нали знаеш, че каквото го има тук, там го има същото. Само че там май не обезпечават, ти не хвърлят сол. Да. Тук обаче големи количества има сол. Дай да си посоля една филия. Тя си малко идва и сухото и почва. Олей. Опа, чакай. Вихър. Полуеднолог. Полека вихър. Вихър. Чакай малко тук се лове. Тук залъя, ние... Да не отвлечем вниманието. Да отвори малко прозорец. Виж мъглата намалява, ли? Да, а как шляпа огънка снега. Шляпа, нищо не шляпа, че киша някакви покупци. Ей, че го залъя. Коряко излязал. Май на трета ще е по-добре. Лека, защото още не се е такова мъглата. Да. Тя сега ще изчезне мъглата и ще отиде и снега някъде. Ето не му е място. То залъя много яко. Ама да имаш видимост и да знаеш отдолу, че идва някой. Баба ми, те като направят тунелото ще е много готино, значи. Да, Тук зимата е... тук няма да има никой. Ама дано да го... мисля, че сигурно ще има някаква такса за тунела. Ама дано да го разриват този път. В най-лошия случай ще стане като Беклемет. Ринат до някъде и после лапчук и бабчук. Ще подаде чак таблета с отвори. Он го държа. Има ли вероятност да скочим в трапът? Има, да. То става звук. Нагоре беше по-готино вече. Бащата не иска ма филмира там, тук тъй ще внимаваш като караш, защото не винаги може да успееш. Кое да... В какво да успееш? Че да овладя колата, бе. И аз му викам, човек, тя сега е счупена, как? И той, аз ти го казвам за напред, ти не разбираш ли като говоря? Към не. Да се сбъднат прогнозите да завали сняг. Няма да се сбъднат, спокойно. Идеи да се вживяваш много. Да, аз съм кемблок. Той го усетих с десния яйчник. Опа. Лека. Тези двама ли са? Да,
са малки дрифтаджи, още не са прасни. Те са водят. Оле, човек, ти внимай наистина, внимай. Бой, бе. Малки дрифтаджи, като каза, има в Севлиево едни кълъфи, дето мои да са дошли тука. Дали? Внимай! Ако видиш фарови, карай вдясно. Само да ви кажа, че мъглата е стигнала чак долу. Може да е стигнала чак долу, как ще стане. Че ние не може да слезем до утре. Трябваше да си взема карта или да си пусна GPS-а и Габро, да е такова. Да следим път. След 100 метра, десен завой, след... Приключете на трета, Да. директна, задайте газ. Опа! Някой цъфнал, май. Ама цъфна ли вече? Цъфнал и завързали. Тия... Гадове, дева. Чари сега. Ми човек, има един вариант. Ако... Вариантът е да Ако спира на- тази мъгла и да фащам асфалта и да тръгвам. Слушай сега, ако наистина направят тунела, тук имаш ляв завод, ако наистина направят тунела Става за навигатор. и ни разрыват пътя, Ага. тая нива може да й сложим едно грибове. И да си... Ти ринеш отпред да спарзавам. Що не? Ами ти тогава ще да взимаш такса на цяло галго. Що? Ще отчитат да парзал тук. Човек, нали знаеш, навръщане тигам грибото и почвам да парзалям. Ти знаеш, че много яко са парзаля и тя, бе. Ивата ли? Че тя... Да, само че трябва да... Само назадно ли беше сега? Не, сега си 4 по 4. Вече. Аха. Гарантията от... Колко е свали предния кардан? Голя кара само на заден мост. Да, Пускаш покажа на диференциала, да, само на заден мост. Това е яко. Дрифтиш с нивата. да. Много яко, човек. Аз на село се покарах, човек, честно. Парзаля са. Ама ако искам, примерно, да слагам грибло и да я таковам, да я карам, нали, да разрива път, трябва да я купя тъй за 500 лева гуми. 4 руски гуми има, те с оригиналните дето са. Те са много яки. Има и с шарка рибя кост. Аха. Ама те вече стават повече за калтес. Не стават за сняг, защото като стъпиш на асфалт и могат да ти паднат бъбреците. Ще вози по-твърдо от твоята. Ага. Не знам обаче, колата истина чака. Опа, е студено навътка вече. Само да ми кихне. Това е северен вятър. Ага. Ще поистина много. Доста истина даже. Това помислих, че някой глиган е паднал от тук. Да, е такова с малко. Такова с малко прасенце. Я пусни чистачките. Защото тук имаш някаква капка. Това е някоя бруля да бе. Сигурно се търси орехи. Ага. Може и круши за ракия, тук е ляв за лой хубав. Ние да не взема да слезем додолу и тогава да разберем, че сме слезли вече от прохода. Не както нагоре. Ага. Добре, че беше табелата. Да, добре, че беше табелата, човек. Щяхме да си... И верно, щяхме да стигнем до някъде... Щяхме да идем до Да ще върнем за Казанлък. Ами да. Ти БМВ-то. Може да идем, имаме един приятел от Гълъбо. Yes! Точка си. Не знам, че ще съм яткаш много се. Къде? И наляво и надясно. Аз съм се фанал с колана. Дали? Сигурен си. Малко, опа, дясно, карай дясно. Да бе. Не знаем кой е на Защо не среща. би дългия? Абе, Има те ще те това още. ли? Днеска са излезли да дрифтят. Да
Той е направо ще дрифти, човек. Много. Много ще дрифти. Що се завъртял? А пък това са и от Да, дрифти. верно май се завъртял. Не, спрява да се рек. Не бе, що е спрял да ебем? Корсата, дето беше надолу, дето се завъртяхме след нея. Точно така стана, гледай. Ага. Видя ли, кълъв? Той обърна. Сега ще дойде. Ай, бягай от него. Видя ли, който много бърза, до никъде не стига. Да. Аз слязохме ли? Не сме още след. Пак ли е? Къси. Какво къси бе, човек? Десни ми фарщо си. Така. Не е добре така. Аз се крепичи в кой фана. Чай той дългът си. Давай. Къси, бе. Като те почна, първо мъгля. Много ти моята таблета, човек. Тук внимай, че десния... Он ще се въртяхме с моите. Тук. Тук ще да се замеса. Да. Ама то беше по наклон. Не беше то завод. Не. Габро от високо яш. Не беше, аз мога че го како е завоя, ама... Ако не сме го минали. Това шорт шифтър много дрънчи бе. Кой това е? Кеф? Но вече нямаше какво. Малко остана да я. Май съм насра. Малко. А левите стават? Левите са оправя. Ние сме още горе на правата ли бе? Аз сме колко болко беше. Отсреща и кола. Намали. Що? Защото не знаеш кой е, бе. Аз и да го знам кой е той, като тръгне към мене, Да, ама... се тая. Имаш табела за дрифт, ти си. Опа. То за ОС го забравям. Много тъжно. Тъжно. Котка. Котка ли беше? Ти разнава. Нямам. Домашна котка ще е добре. Котя. Мяу. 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 Ще е пазара от хрена. Десен. Десен. На десницата няма много. Не в драките. Опа. Някакъв. Развали ли я заводи пиклева. Не бе. No, трябваше се засуха с... Добре, като само за намотка. Давай! Добре! Пък как
Мене ще му болят после тия ръце. Да не ти покажа, ти си над тия неща. Тази вечер, ако не пусна гарнитура, не знам кога ще е. Вече никога не си дава толкова много зора. Дава ли? Спирай, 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 спирай. Давай, газа е! Не, тук много звук. Ние, майко, май стал. Да. Чакай, че шмата. Шмута Не дава, че шмата. може да е била в ногота. Не, тя чмата е тук. Не, още не сме. Ама имаме един-два завоя и си такова вече. О, заглъхнаха ми ушите вече. Е, тук трябва да е чмата. Не, долу. Толкова с един-два завоя и си. Да, е там. Да. Остър десен. Стири. Е, шмата. А сега ще идеш ще направим десния. Ей, тук се въртнахме, ако Се въртнахме. оня път дето щеш да отнесеш газа. Иди кола. Добре. Майка, теска. Как те... Как да излизате? Що? Пото от мои кое време аз не мога да разбера. Да, аз ако съм като нормалните хора ще тръгна 2 на обяд. Welcome to the GoPro.